Двудневен траур обяви община Смятово в памет на семейството, загинало през зверската катастрофа край село Камбурово. Отменени са всички тържества на територията на общината. Знамената са спуснати наполовина. Разходите за погребението на семейство Николове ще бъдат за сметка на общинския бюджет. Припомням, че катастрофата е станала вчера на пътя София-Варна, когато джип преноса софийска регистрация помита шуменски Ситроен. Неустановени до момента причини, Реното навлиза рязко в пътното платно, в пътната лента на правомерно движещия се Ситроен и двата автомобила се удрят челно. Тежката катастрофа е станала на прав и сух участък и при добра видимост. Според очевидци, Ситроенът се е движил с около 90 км в час непосредствено преди удара. Много силен, повдигнаха се двете коли и паднаха на земята. Димитров веднага звъни на спешния телефон 112. Спря лекар софийска кола, което през прозореца успя да пипна пулса на детето, на момченцето. Вика, още има пулс, диша, но до кога, вика, не може. Докато не дойде пожарната с тяхните ножици да разреже, ние не можахме да извадим нищо. А колата беше толкова плътно, че не мога да се отворят и вратите. Извадихме, дръпнахме колата, отворихме вратите. Всички участници в катастрофата са загинали на място. В шуменската кола са пътували и две деца, момиче на 3 години и момче на 9. Зад вулана е бил 45-годишният им баща, а до него 35-годишната им майка. Загинала е 60-годишният водач, предизвикал катастрофата. Образовано е досъдебно производство, което се наблюдава от окръжна прокуратура Търговище. Него ще бъдат извършени всички необходими процесуално-следствени действия, за да бъде установена причината за катастрофата. Назначена е автотехническа и съдебно-медицинска експертиза, за да се установи защо водачът на джипът е загубил контрол над превозното средство.